Ако ви затворим в Escape стая с вашата бивша приятелка, какво мислите, че ще се случи? Ще намеря най-бързи начин да избягам. Ще е най-добре за всички. Ще излезе сама. Ще го остава вътре. Вътре ще го оставя. Нямам бивш. Ми предполагам, че ще мога. Аз съм горе-долу добри отношения с него, така че... Право, а ти? Ами и аз ще мога. В смисъл, не сме в много добри отношения. В смисъл, нямаме отношения, но да. Най-вероятно да. И съмнявам се да се справим заедно. Да се справите заедно. Най-вероятно аз ще оправя всичко и той ще излезе през вратата През заедно с мен. вратата. Заедно с теб, ама има ли някакъв шанс да се съберете отново? Не, няма Не. шанс. И ти ли? И аз съм така, да. Добре, обичате ли да ходите на Escape стая? Ходили ли сте някога? Аз съм ходила и доста ми хареса, да. Ами аз много обичам, ходила съм много. Не съм ходила, да, аз. Не сте ходили никога на Escape стая? Имате ли някакъв интерес да отидете? Да, Добре. Заедно. да. Значи страхотни сте. Сега, отидете в Escape стаята Лудостта на гения, вътре може да се потопите в обстановката. Темата на самата стая е Ван Гог и е супер яката. Стаята е, декор е много готин, така че мисля, че ще успеете да се накефите много и да успеете да излезете успешно заедно. Да, така че много благодаря за разговорите и ви пожелавам лек ден.